Добре, сега отиваме в Пловдив. Благой Бекриев е там. Ще ни направи част от празничната атмосфера в града преди началото на шествието там. Те не вървят още на място. Честит празник, Благо, Пловдив. Честит празник от Пловдив, градът, в който за първи път преди 173 години е поставено началото на националните чествания на деня на двамата първоучители Кирил и Методий. Това се случило през 1851 година, именно тук, на този площад, където се намираме по инициатива на Найденгеров в тогавашното епархийско училище, в чиято сграда днес се помещава хуманитарната гимназия Свети Свети Кирил и Методий. Затова именно и от тук ще тръгне грандиозното празнично шествие, в което се очаква да се включат над 5000 ученици, учители, деятели на културата, писатели и художници. Шествието ще водят тези двама ученици с иконата на светите брати Кирил и Методий. Добро утро, честит празник! Да ни се представите кои сте вие, имате и честта и привилегията да носите иконата на светите братя. Аз съм Иван Касабов от 9 клас. А за мен празникът е един от най-важните празници. Той е празник, който ни обединява и аз съм горд, че съм възпитаник на тази гимназия. И след като завършиш тук, каква е мечтата ти? Аз искам да следвам медицина и да стана лекар. Тук до нас са и ни доброволци, които бързам да ви ги представя. По този начин, в народни носии, те преподават история, като обикалят различни училища в града. Релина Камжалова, добро утро и честит празник. Така ли децата по-лесно запомнят фактите от историята и успяват ли да ги осмислят? Добро утро, честит празник. Така, според мен, най-добре децата успяват да осъзнаят факти от историята, защото едно е да докоснеш, друго е само да виждаш или да чуваш. И за нас най-голямата награда е, че всъщност много от тях продължават нашето дело и се присъединяват към нас, нашите редици. Така ли запомнят и по-добре историята? Разбира се, за тях това е един наистина истински урок по родолюбие и те осъзнават всъщност какво са направили нашите деди за нас, каква е била саможертвата им и благодарение на това винаги ще има България. Тук виждате колко много ученици и учители вече се събират, но какво е празника без мажоретките? Какво е празника без празнични звън на фанфарите. Фанфари, които сега учениците от Кочо Честименски ще ни покажат как свирят. Още от празничната атмосфера ще ви покажа малко по-късно в Здравей България. Шествието тук ще премине през цялата главна улица на Пловдив. То ще тръгне в 10 часа и 45 минути. Преди това пловдивският митрополит Николай ще отслужи литургия тук пред паметника на двамата първоучители Кирил и Методий. Нашата разходката на Здравей България продължава на още места. Честит празник, казваме сега и на Румяна Попова. Как започва празничния ден във Враца? Здравей, Руми! Руми! Честито! Здравейте и честит празник! Да, тук на площада във Враца вече ще се събират хората, за да могат да минат по тази пешеходна зона. Ще носят 3 15-метрови флага, на които е написана българската съвременна азбука, кирилицата и глаголицата. След малко ще видим част от шествието.